Без всякаква предварителна подготовка, общината заговорила за едни 20 милиона лева за реконструкция на стадиона, а премиерът направо за разрушаване. Аз питам, тази експертиза, която към момента вече решиха да бъде изготвена, къде беше Славчо Атанасов, както и неговия ресорен замкмет, 4 години да не я изготвят? Според Каназирева, милеещият на думи за спорта кмет трябвало точно с експертизата да започне мандата си. Къде е икономически анализ за стадион Пловдив, т.е. експертиза, впоследствие икономически анализ и, разбира се, стратегия за реконструкцията му, ако е възможна такава, като поетапно инвестиране дори на собствени средства, защото смятам, че Пловдив заслужава и следва да е приоритетно реконструирането на стадион Пловдив. Безспорни били доказателствата, че стадион Пловдив е общинска собственост. Към Славчо и към неговия заместник-кмет. Какво те за 4 години направиха за спорта? Стига вече предизборен популизъм. Кажете ми, едни спортни площадки, които бяха отдадени под наем, за които в 3 района хората се дигнаха на протест. Това е район Северен, това е район Тракия, това е район Южен. Това ли е развитието на спорта? Това ли ние даваме на децата ни в отделните жилищни райони?